We are ready to do triple four. Hopefully, I will end the four. I'm so sure, bro. Danny, на причине что мы это хорошо. Да хорошо на фоне. Трек драйва. Добре. Синхронизация ли ще или един по един? Значи, добре. Дайте. Дайте, включаме го във вода. Сай си терминатора. Давай. Здрасте, извинявай, извинявай. Да, извинявай. Nice, good. So, I'm going to play a problem.
кажа първото двойно в Шумен. Абсолютно. Айде! Guys, I'm gonna try one more time. Съм скрил всичката сила. Имам такъв корем, толкова съм дебел, защото силата е толкова голяма, че трябва да избива на някъде. Въобще не я отбира, не си помислите нещо. Yeah.